da se borimo i da njezine krvi budu u okviru njezinih granica. Датата е 4 май 1980 година. Югославия се събужда с новина, която слага край на цяла една епоха. В днешната словенска столица Любляна е издъхнал диктаторът Йосип Броз Тито. Мнозина продължават да определят тази епоха като ера на братство между народите в Югославия. Истината обаче е съвсем различна. След края на Втората световна война, партизаните на Тито избиват стотици хиляди души. Самата Югославска комисия за определяне броя на жертвите в свой таен доклад от 1964 година твърди, че 597 323 души са били убити или изчезнали безследно. Докладът посочва, че в края на войната са убити над 500 000 военнопленници. Масовите гробове, пръснати из цялата територия на Югославия, свидетелстват за един кръвожаден режим, не познаващ милост към човешкия живот и достоинство. Македония, Словения, Сърбия, Харватия, навсякъде изникват кости на непогребани мъченици. Навсякъде витаят спомените за преживените ужаси. Тайната на Тито е толкова мрачна, че режимът я крие старателно до самият си край. В продължение на почти 4 десетилетия властта на Тито се крепи върху неговия авторитет. Югославската пропаганда старателно изгражда мита за неустрашимия партизански водач, чиято желязна воля поддържа мира във федерацията. Словенският публицист и политик Игор Омерза разказа за създаването на този култ. It was built almost immediately after the communist regime was established in Yugoslavia. This was mainly doing through the mass media and in the schools, on faculties, everywhere, in firms, in cultural life, everybody, in pictures, Tito was everywhere, and they write about him as a hero, as some god, you know. So this was the creation of this cult of because it's only one party, and he was the leader of this party. He was the life president of Yugoslavia. He was the leader of the Yugoslav army. So he had all the power in his hands, and of course all official surroundings in Yugoslavia was promoting him as such. To je isto bitno. Mnogo ljudi je bilo uključeno to od pionira do, da kažem, penzionerskih dana, do smrti. Bili smo okruženi non-stop propagandom, Titovom ličnošću, slovo T se sricalo u bukvaru, svaka učionica imala Tito. Mi smo učili u školama, ja sam učio u školama, kaže da se drug Tito voli više od mame i tate. Правилото беше много ясно. Това нас не учеа под дома, това не учеа пријателите.
Значи, не говори за българската кауза, не говори за българското семейно наследство, не цитирај български книги, не говори, че дедо ти е бил български свещеник. Можеш да кажеш, че е бил поп некаде. И това е завършена приказка. И не говори срещу Тито. Даже можеш да критикуваш нещо, и Централния комитет, и други. Можеш да кажеш нещо, но срещу Тито не. Това беше истинския култ тука. И тој култ држеше един народ от 20 милиони држави хора под капакот на една диктатура. Роман Лелак, словенски журналист и публицист, разглежда дейността на югославската държавна сигурност УДБА в десетки свои книги. Според Лелак, именно тайната служба е крайъгълният камък, около който се гради цялата репресивна система на Тито. Danes, ko odkrivamo te podatke, kar se je takrat dogajalo, naprimer vemo, da je UDBA samo v Sloveniji imela 42 tisoč agentov, se pravi tajnih sodelavcev, ki so bili razporejeni po vseh vaseh, po vseh tovarnah, vse posodke se je karkoli dogajalo in UDBA je imela pod kontrolo kompletno družbeno življenje v takratnem območju. Vsi tisti, ki bi izstopali iz takšnih in drugačnih pozicij, so bili takoj odrezani z raznimi sodnimi postopki, z raznimi golimi otoki oziroma kakršenkoli način preprečeni, da bi karkoli delovali. Se pravi, UDBA je celotno družbo držala pod kontrolo, največ preko tajnih agentov. 42 tisoč za milijon ljudi je ogromna številka. Jaz mislim, da niti Stasi ni imel tako pokrite svoje ljudi, kot jih je imela UDBA, naprimer, samo za področje Slovenije. Zdaj govorim 42 tisoč za Slovenijo. Zdaj, če vzamemo Hrvaška, ki je malo večja, je verjetno imela 60-70 tisoč. Če govorimo v celi Jugoslaviji, je neka ocena preko 250 do 300 tisoč tajnih agentov, ki so pomagali UDBI in političnim sistemu, predvsem komunistični partiji, da ta sistem živi tako, kot je živel. And being UDBA or Secret Service informant or collaborator is not quality which disqualified one for a high-ranking position, but to the contrary, it's qualified for those positions. Тези от нас, които живеят в демократични общества, са свикнали с привилегия, която не е била достъпна в тиранична система като Югославия. Живеем освободени от страха, че можем да бъдем безпричинно подложени на репресии. Не може да зборуваме во било каков тоталитарен режим за слобода на говор. Вие може да зборувате за подобен говор за самите за идеолошки или партиски или согласно на комунистичката партија како што била тогаш идеолошката матрица. Вие за слобода на говор може да зборувате само во демократско уредување. И таа подобност кој може да биде или кој може да обавува една позиција, кој може да биде во не знам академската сфера, кој може да биде или кај може да биде вработен во финансиската или било која сфера, апсолутно е различна со она што е денес и се разбира дека на никој начин слободата на говор не била присутна. Имаше и формален вербален деликт како кривично дело или како уредување, што значи дека не може да зборуваме за слобода во говор, нешто што де факто не е демократско уредување. Днес Словения е популярна дестинация за туристи от целия свят, но по тази идилична повърхност са погребани едни от най-мрачните тайни на Титовият режим. През май 1945 година се разпада независима Хърватия. Нейни военни части, заедно с други формирования, сътрудничали на оста, започват отстъпление към Австрия. Целта им да се предадат на британските сили. Хиляди войници и цивилни достигат района на град Блайбург. Британците обаче отказват да приемат капитулацията им и ги връщат на югославските власти. Между 18 и 31 май голям брой пленници са върнати в Югославия.
Сред тях около 10 000 са словенци. Те са настанени в различни затворнически лагери. Около 5000 от словенците са настанени в сграда на днешния католически институт Свети Станислав. През 1945 година тя е служила като затвор за военнопленници. Именно тук се срещаме с словенския историк Йоже Дежман. Той разказва как от това място пленените войници са били изпращани в местността Кочевски рог. Там ги е чакала ужасна участ. In Slovenia, at the end of the war, nearly 500,000 of German forces, collaboration forces from independent state of Croatia, Serbia and Montenegro was in Slovenia, and nearly, as we can say now, nearly 80,000 of them were murdered in Slovenia, and also 15,000 of Slovenians, so 1% of Slovenian population was murdered after the World War II. So this is the biggest mass murder in Europe after the World War II, and it is also the best kept secret of Titoism. In Slovenia, from Slovenians returned from Austria, about 5,000 of them were in this house, and also some arrested in a neighborhood. And they were sent at the beginning of June 1945 to Kočevski Rog, where, let's say, at least 3,450, which were excavated in Jama pod Macesnovo Gorico, were murdered. This house is now somehow a memorial place for all these victims. Заедно с Дежман поемаме по планинските пътища на Словения. Посоката е Кочевски рог. Красотата на страната и живописния път не успяват да потиснат неприятното усещане, свило сърцата ни. Знаем, че се отправяме към място, напоено с кръв. Място, където ужасът все още отеква в листата на дърветата. Един от големите масови гробове в района Кочевски рог е пещерата Крен. Тук са избити и след това погребани стотици жертви от различни националности – словенци, сърби, харвати и черногорци. След екзекуциите, пещерата е взривена, за да бъдат прикрити престъпленията на режимата. So we are entering the sinkhole where the prisoners were kept before murder. They were stripped naked, and in 2004 with archaeological excavation we found out here objects that are proving that this is the killing field, probably majority of Serbs, Montenegros and perhaps some Croats. Till then, it was central memorial place for Slovenians, so this chapel and the other chapel and memorial mass in July 90 was held here. Now we know that this is not killing field of Slovenians, but the organization of the killing site is typical. You see the sinkhole where victims were concentrated before killing, and then they were led to the cave when they were killed. You see, the original position of the hole was probably, let's say, 2-3 meters lower,
and then a narrow opening, narrow hole. All this was distracted was mined after the war. It was a huge explosion that broke the whole After the execution. Yeah, no, even 10 years after the war, probably. So, sinkhole with narrow opening in the middle, and then people were thrown down. It's typical, it's about 30-40 meters deep are these holes. And then afterwards you can see this rough border around that was destructed by mining. As you see on all these memorial objects, crosses, little, it is somehow a pilgrimage place for relatives of the people who has lost their relatives somewhere here, and they are coming here. You can see Slovenians. The whole Balkans is here somehow. Друг голям масов гроб в местността е пещерата Мецеснова горица. Тук са избити над 3000 словенци, върнати през 1945 година от британските лагери в Австрия. Част от жертвите били хвърлени все още живи и умирали от глад, задушаване и изтощение. In year 2004, the archaeological excavation in sinkhole over the cave found out that tens of kilograms of different objects. They were Catholic, they were Slovenians, and also some objects of Slovenian anti-communist units. After the further research in 2017, the commission decided to do excavation. In 2019, we removed 1,000 cubic meters of blasted stones to get to the human remains. Because of COVID, the further research, final research took place in 2022. Another 2,000 cubic meters of material and at least 3,450 victims. All were males, half of them younger than 23 years. Altogether 80 cubic meters of human bones. Research has shown that the testimonies of the survivors that have escaped from the cave are right. We found approximately 36 victims that survived the fall in the cave and died afterwards in the side caves of this main cave, and also all their statements about the location, about how the cave looked like before it was in 50s. Totally, the whole cave was blasted, and we also found more than 10,000 objects that confirmed. Also, even some paper in Slovenian, and so now we can say that the Jama pod Mecesnovo Gorico is the central location of mass killing of Slovenians. So probably all of them were members of Slovenian anti-communist units, Slovenian Home Guards, Domobranci. This was the biggest fratricide, so murder of compatriots in Slovenian history of all times. And it was something that was a crime as such, and we cannot say, we can think of victims what we want, but it was crime, and we must show some human compassion for them, and that would be for better, let's say, living of Slovenian nation with some compassion, some truth,
some reconciliation, some forgiveness, we can survive better. И въпреки цялата тази поголовна сеч, словенските историци все още претърсят Кочевски рог за масови гробове. Счита се, че останките на над 12 000 хървати остават непогребани някъде из тези гори. I hope it will in future that we will succeed to bury all these victims in Ljubljana, and also in future that in Kočevski Rog we will continue our research, because we know that Jama pod Krenom is a location where probably majority of Serbs were killed. We are still searching, I would say, location of more than 12,000 murdered Croats. And as new speleological research are showing, it's possible that additionally to these 11 locations in Kočevski Rog, more will be found. Десетилетия наред тези места остават скрити. Едва през 90-те години започват системни изследвания на терена. Под ръководството на историка Митя Ференц, археолози и студенти откриват множество предмети. Сред тях има кръстове, монети и части от облекло. Те помагат да се установи произходът на жертвите. Днес районът на Кочевски Рог е едновременно място на памет и на изследване. Историците продължават да търсят нови гробове и да идентифицират жертвите. Целта е да бъде разкрита една от най-тежките следвоенни трагедии в историята на Словения. Част от военнопленниците, върнати от британците на Югославия, са изпратени в Марибор. Там са създадени транзитни лагери, намиращи се в казарми в Студенци и във фабрика в Тезно. Пленниците са лишавани от ценности, храна и вода. Първоначално малки групи са отвеждани в горите и убивани. По-късно тези действия прерастват в масови екзекуции. Край днешен квартал на Марибор Тезно се намирал дълбок противотанков окоп, изкопан от германците по време на Втората световна война. Останките от окопа се намират в гората зад гърба ми. В края на войната партизаните довеждат военнопленниците именно тук. Подреждат ги на ръбът на изкопът и след това ги разстрелват с картечници. Свидетели разказват, че след първоначалните изстрели партизаните намушквали телата със своите щикове, за да се уверят, че никой не е останал жив. След това телата на жертвите били изхвърлени обратно в изкопът и засипвани с пръст. Maribor je največje pokopališče mrtvih po drugi svetovni vojni. Na tem mestu je od 15. maja pa tam do 5. junija likvidirano preko 30.000 ljudi. Danes je to grobišče še vedno neurejeno. Leta 2000 je delala avtocesta med Mariborom in Celjem preko Tezna. Na sami širini 70 metri se je izkopalo 1079 žrtev, se pravi 17 žrtev na tekoči meter. Na vsaki strani od avtoceste pa še trenutno leži po 15.000 ljudi na vsaki strani. Gre v glavnem za hrvaške begunce, največje merilo, potem so tukaj nekaj srbskih in pa seveda nekaj malega slovenskih. Gre za ljudi, ki so bili na poti proti Pliberku, Blajburgu, pa so ostali na področju Zagreba ali pa so iz Blajburga vrnjeni do Maribora.
Tam so bili razporejeni na 3-4 taborišča in tam noter so pač tiste, ki so se odločili, da bi jih likvidirali v Mariboru. Едно от най-зловещите места, свързано с събитието от 1945 година, е изоставената мина Худа яма. Десетилетия по-късно, там ще бъдат открити телата на стотици жертви. В края на май и началото на юни 1945 пленници от лагера Техарие и затвора Стари Пискер са извозвани тайно през нощта до Худа яма. Там са завързани ръце, те били убивани и хвърлени в дълбоките мини тунели. По-късно тунелите били запечатвани с бетон, за да се прикрият следите. Част от жертвите са били все още живи, когато входът на мината е бил запечатан. Смъртта им настъпва вследствие на глад, изтощение и задушаване. Над 1400 души са безпощадно избити в Худа яма. We decided to excavate Huda Yama in 2008. It was quite a problem how to get a permission to that work. We were facing also data that what we know about the situation in the mine was completely different than what we find in during the research. So in August 2009 we began with the research. In November there were national elections and left-wing government took over, but they gave money for further research. In March 3rd, 2009 we entered the terrible scene with with group of mummified bodies, and the Institute for Forensic Medicine researched these 400 and something victims in this horizontal part of the cave, and then we entered the shaft. And after a few months, the, let's say, left-wing government stopped the work and they tried to seal, to close the cave forever. Пократителни са кадрите, показващи моментът, при който останките на жертвите са разкрити. Половин век по-късно, ужасяващият мащаб на престъпленията на Тито лъсва пред очите на света. Хиляди млади животи, хиляди отнети мечти, хиляди почернени майки, съпруги и деца. И за цялата тази смърт стои жестокостта на един диктатор и неговите говорежи. In 2016, in the end of October, the victims were buried in cemetery in Maribor. It was a huge international echo. Let's say in Frankfurt Allgemeine, the whole page was dedicated to the terrible secret of partisans, and it was also a huge effect in Croatian society. The president of Croatia, the whole leadership of Croatian state came to the burial, and I would say the Huda Yama was somehow a good proof that you cannot fight with the dead. All the
effort that left-wing parties, left-wing government and forces of old regime were investing in preventing research in Hudayama was in vain. You cannot stop the process. Truth is terrible. But truth is also has a power of liberation. When we talk about things are getting easier, we can understand them, we can try to reconcile with them. And Hudayama was 7 years of learning process for Slovenian society. Имената Марибор и Худаяма вече ще носят зловещи спомени за всички родолюбиви харвати. Репресиите срещу харватите не спират с кланетата в Словения. След разрива между Тито и Сталин през 1948, всички, които подкрепят съветския диктатор, са изпращани в лагера Голи Оток. Доктор Домагой Кнежевич, историк от Харватския институт по история, разказа в детайли за ужаса. Kroz povijest druge komunističke Jugoslavije bilo je raznih vrsta takozvanih neprijatelja režima. Dakle, već 1948. godine, nakon Staljinovog raskida s Titom, svi oni koji su se opredijelili za Staljinovu politiku i stali na stranu Staljina, bili su internirani na Goli otok. To je bio jedan logor na jednom otočiću na sjevernom Jadranu, gdje su bili internirani sve pristalice, takozvane pristalice Staljina, koji su tamo uz neviđene torture, mnogi od njih ljudi su svjedočili u tome nakon pada komunističkog režima, bili mučeni i ubiti, oduzimano im je u tim svim procesima ljudsko dostojanstvo. Освен харватите, жертви на репресиите на Тито стават и етническите италианци в областта Истрия. Още в края на Втората световна война те са подложени на кланета не по-малко жестоки от тези в Словения. Харватската област Истрия е прорязана от десетки карстови пропасти. На италиански те се наричат фойби. В края на Втората световна война тези пропасти се превръщат в масови гробове. Тук, на територията на днешна Харватия, партизаните на Тито избиват хиляди невинни жертви. Голяма част от тях са етнически италианци, които поколения наред живеят по тези земи. Част от жертвите са разстреляни, други са хвърлени в пропастите край градовете Пазин и Пула. Пазинската фойба е едно от най-известните места, превърнало се във вечен символ на трагедията. По-голяма част от насилието започва след 1945 година, когато новите югославски власти окончателно поемат контрол над региона. След войната репресиите продължават. Жертвите стават хиляди, предимно италианци, но има и харвати и словенци. Мнозина изчезват без следа, а страхът води до масово изселване. Над 300 000 италианци напускат региона. Днес фойбите остават ням спомен за една дълбока историческа травма. Митът за по-хуманният образ на комунизма в Титова Югославия среща контраргументи дори и в Сърбия. През 1944 година с идването на партизаните започват арести и извънсъдебни екзекуции. В рамките на няколко месеца са избити около 60 000 души. В центъра на този репресивен механизъм стои Озна. U Srbiji i Jugoslaviji naročito zato što je ovdje bio, pored nekog ideološkog rata, bio je i građanski rat između Srba i Hrvata, između samih Srba koji su bili podeljeni na monarhiste i komuniste. Ali kod nas
je bilo i podjela, pošto je Jugoslavija bila složena zemlja, i po nacionalnoj liniji. I onda su došli mnoge osvete posle rata, a i ideološka represija koju je vodila tajna policija koja se zvala u Jugoslaviji Odeljenje za zaštitu naroda. OZNA skraćeno. Ona je nastala 1944. godine i ona je bila udarni mač revolucije. Ona je bila zadužena za likvidacije ljudi i to je radila punih 6 meseci u Srbiji. Na koji način? Prva stvar, kada uđe vojska u Srbiju, recimo tamo iz pravca Bugarske, Kladovo i Rumunije, kada je došla do oslobođenja, odmah u tom mestu se uspostavlja odeljenje OZNE, privode se ljudi po spisku ili tako što je neko javio nekom, dojavao, ogovarao nekoga. Onda se vodi u zatvor. Druga stvar, tamo se stavlja na muke. Često veoma teške muke. Na puni su bili zatvori. I ovi redovni zatvori i privatne kuće su bili zatvori. Podrumi, vile, to je bilo sve puno. Nakon toga, dakle što se uspostavi zatvori OZNA, nakon što se privedu ljudi i stavljaju se na muke, tokom noći, treća faza, odvode se tamo negdje u blizini gradova i varoši, u neke šume, možda biti neki potoci, jaruge, na obalama reka često, i tu se likvidiraju. Po 50-100 za veče. Na preko 250 lokacija u Srbiji. Po istom modelu. Svako veče od početka oktobra 1944. do početka februara 1945. To je 5-6 meseci. Bez pauza. Čak i za Božić se streljalo. Nakon toga, 5. faza, kada se ljudi streljaju, onda neka imena objave u novinama i na javnim mestima, banderama okače saopštenja. Tu piše ko je navodno suđen, a niko nije suđen, svi su likvidirani. Ali se tu nalaze različiti ljudi. Neko ko je možda i bio neki kolaborant, možda i ratni zločinac, sa gomilom ljudi koji su samo ideološki, klasni, politički neprijatelji i onda su oni tako kao na onim staljinističkim suđenjima, sada u ovim likvidacijama izjednačeni. I tako su se objavili selektivno spiskovi. Ne svi. Bilo je oko 50-60 hiljada likvidacija, ali su objavili na tim spiskovima par stotina, par hiljada, samo da zastraše ljude. I još nešto, da ove koji su nevino stradali zbog političkih razloga, da ih vežu i kompromituju zajedno s ovim ljudima koje je možda trebalo čak i osuditi, možda i na smrt ili na vremensku kaznu. Tako su radili. За да унищожи сръбският елит, новата власт в Югославия не си служи само с убийства. Сформирани са така наречените съдилища на честта, чиято основна цел е конфискацията на имуществото на по-заможните сърби. Narodni sud. Narodni sud. Pa ovdje se to može drugačije vrati ili kaže se sud časti. Sud za suđenje protiv prestupa srpske nacionalne časti. Tako nešto. I ti sudovi časti, skraćeno, sudili su za blaže neke prestupe ljudima do 10 godina, ali je pravi cilj bio imovina. To su uglavnom bili poznati i mučni ljudi. Recimo, poznati građevinari, poznati profesori, poznati industrijalci, poznati koji nisu bili streljani, preživjeli su, i nisu imali neki teži oblik kolaboracije. Recimo, prodavali su ciglu i crep Nemcima. Sanitetski materijal su, trgovali su s Nemcima, recimo. Proizvodili hleb, ne znam, moglo i to da bude. U stvari, pravi cilj je bio, skriveni cilj tih sudova, bilo je eliminacija poznatih ljudi iz političkog života i društvenog života i ekonomskog života i uzimanje njihove imovine. Kao što su ostalom dešavali sa streljanim. Pričao sam šta je sve uzimano od ljudi. Sva ta imovina išla je u državne ruke i u Srbiji je sva ta imovina ušla u državnu upravu narodnih dobara, je bila predmet konfiskacije i 80% kapitala, zanatske radnje, sitne firme i to, prešlo je
konfiskacijom kao kaznenom merom u državne ruke. Ne nacionalizacijom. Konfiskacija je kaznena mera, a nacionalizacija je državna odluka. В продължение на десетилетия темата за терорът на Тито в Сърбия остава табу. След разрива с Сталин през 1948 година, режимът има нужда от нова легитимация. Митът за Тито и партията, като носители на братство, единство и историческа справедливост, остава централен за запазване на политическата стабилност в страната. Разкриването на пълният мащаб на репресиите би поставило под въпрос оцеляването на самият режим. To vam je odgovor na pitanje zašto je on danas takav. Pa mnogi ti novinari koji danas to pišu bili su članovi partije ili su kao pioniri učili da vole druga Tita više od mame i tate. I mnogi ti ljudi koji su voleli više druga Tita od mame i tate ili tako bili učeni u tom sistemu, to je samo jedan paradoks, oni su posle glasali drugog Tita. Ko je drugi Tito? Kada se osnovao, recimo, višepartijski sistem u Srbiji. Pa drugi Tito, recimo, Milošević. Svi ti ljudi koji su voleli Tita, evo su sad za Miloševića. Onda ovi koji su za Miloševića, posle su izgubili malo sa Đinđićem i tu neku perspektivu, ali evo danas su dobili sa Vučićem. Tako imaš jednu neprekinutu nit u srpskom narodu. Ta starija populacija, 60+, formirana u ovo doba, i ovo je dobro za kraj intervjua, ali vidim da smo odužili, bukvalno zadnje rečenice, da povežem prošlost i sadašnjost, jer to je uvek dobro kao poenta. Ti ljudi stariji koji su bili formirani u to doba, koji su usvajali te kultove ličnosti, koji su bili zastrašeni i tako dalje, okruženi takvom i odrastali u takvom okruženju, takvoj strašnoj propagandi, koji mi ne možemo i da zamislimo do kraja danas, jer ipak imamo i internet i ovo i ono, oni su danas listom ljudi koji traže čvrstu ruku. Днешната Северна Македония е част от Югославия в продължение на почти 8 десетилетия. Днес името Северна Македония непрекъснато присъства в световният политически дебат. Тази малка държава, притисната от сръбския хегемонизъм, все още не може да осъзнае своите собствени героизъм и саможертви в името на свободата. Самият край на Втората световна война, партизаните на Тито успяват да поемат контрол над Вардарска Македония. Пристъпва се към изпълнението на пъкления план, измислен още от Стоян Новакович и Илия Гарашанин през 19 век. Българското национално самосъзнание трябва да бъде унищожено и да бъде заменено с македонско. По този начин, българското население в Македония ще бъде откъснато от влиянието на София. Сега на страната на Тито е могъщ съюзник – Съветския съюз, който 10 години по-рано е приел същите идеологически постановки. Македонският народ, по-точно речено интелигенцията в Македония, с идването на Тито на власт и терора, който той заведе като абсолютен диктатор, веднага след завършването на войната, не получи нищо ново от това, което е видено от предходните години. От годините на владението на кралската Югославия. Додека в другите републики на Югославия, Сърбия, Хърватска, Словения, се водеше идеологична борба. Тук покрай идеологичната борба се водеше национална борба. Терора беше насочен най-вече към българите, единствено към тях. На тех им се придружия и албанците. Горе в Войводина проблема беше с унгарците. В Хърватско проблемът беше с италианското малцинство на Истра. Това беше
за Македонија кога говориме, тоа беше апсолутно затривање на целокупната македонска интелигенција, којато воопште и нешто помни од времето не само на периода на Втората световна војна, ами тоа беа хора кои беа арестувани, кои се образувале во времето на екзархијата, во времето преди Првата световна војна, кои се ходели на болградски училишта, кои се имали еден определен семеен, духовен живот, црковен живот болградски. Тој терор закри сичко тоа во еден многу кратак период од речи си 3 години. Тоа беа убиства без суд и пресуда. Направо, зимат ги, стрелат ги или пред дома, или навечер ги зимат и исчезнат безследно. След това нештата се промениха, кога почна резолуцијата на Информбирото 1948 година. Тогава ги арестуваха, држаха ги по затворите, судеха ги публично и пред тоа имаше публични судења. Но всичко това беше најмногу ориентирано на националниот дел на човековото битие, на човековата личност. Да го нема болградскиот идентитет, да го нема болградското образование и болградската култура, стекната или наследена од семејството. Намираме се Скопската крепост Калето. Именно тук, през 1944 година, са избити десетки офицери. Единствената причина за тяхната гибел е отказът им да се подчинят на партизанските главатари Светозар Вукманович Темпо, Лазар Кулишевски и генерал Михайло Апостолски. Причината за бунт е, че войниците не са желали да воюват в Сърбия, а да се отправят към Солун, където да се бият за свободата на своите български събратия в Егейска Македония. Офицерите са разстреляни след кратък разпит, воден лично от Темпо. Когато чуват за случилото се, над 1000 войници се отправят към центъра на Скопие. Там сръбски офицери започват стрелба. На площада са убити над 100 души. Останалите са арестувани и затворени в Калето, където са държани без храна, вода и одеяла. И почти всички умират от глад и студ. Христо Михайлов от Прилеп разказва как комунистите убиват воеводата на ВМРО Милан Гюрлуков, удряйки го с камък в гърдите. Разказва за смъртта на братята Димитър и Йордан Чкатрови. Разказва и за страшната съдба на собствения си баща. Моят баща в Кюстендил родом дошъл тук 1942 година за първи път да види къде е роден бащата негов. Крушево, никога не е бил. За време българско дошъл да види родната къща на баща си. И остава тук. След 9 септември, ако се върнал баща ми в България, па тамо българските комунисти ще го биле направо. И останал тук, съжен со майка ми, я намерил тук в селото Пелополе. И така. А баща ми одлежа 9,5, 2 пъти е осъждан. От 1947 до 54, 7 години и след това от 60 до 62, 2 пъти е съден. За какво е съден? Суден за неприятелска дейност срещу Югославия. Во втората пресуда пише, че се залагал, се трудил за присъединяване на Вардарска Македония към България. Пише во пресудата. Михаил Адамов се казва. Това било страшна работа. Воена стая, примерно 90 хора, 100 хора. Сега не ходили в туалетна, имали на канта тамо да вършат нужда. Един път воденото им давали да ядат. Провокатори вътре, криминалци ги нападали физически, ги плюват. Значи не им допускали домашните техни да дойдат да ги видят в Скопие, дали са живи, умрели ли се, какви са. Значи страшни работи. Като го четем некога от Сталин, Гулаг, тој Александар Солженицин, тамо било по-добро него Скопие тука. Много хора остана тамо, не излезнаја. Георги Карев, брат на Никола Карев, тој председател на Крушевската република, тој тамо загина, остана там. Кој убија,
од србоманите, македонистите. С пълна сила Белград започва налагането на македонското самосъзнание. Естествените лидери на македонските българи са или ликвидирани, или изпратени из затвори. Зловещата югославска държавна сигурност УДБА е пуснала пипалата си по цялата снага на Македония. Доносниците са навсякъде и всеки опит за съпротива бива ликвидиран още в самият му зародиш. УДБА е наша судба, така казваха тук порано. Една свемощна тајна служба, която ще остане записана с черни букви в македонската история, защото много семейства е зачернила. Инсценирали се процеси, лажни дела, след които те се били съдени и затворени без никаква вина и никаква кривица. Како и секаде во светот, тајните служби беа тие кои ги извршуваја налозите на Централниот комитет на Комунистичката партија на Македонија и Југославија, или додека се не беха етаблирали во гражданскиот живот, не беха засимнали партизаните од горите во градовете, там горе по шумите, по горите се уреждало кој ще бъде ликвидиран и кој не. Се правиле списоци, кога влизале веднага ги ликвидирале. Тајните служби беа де факто екзекуционни органи. Тоа беше ударната сила на партијата. Не се водили никакви следствија. Списоците се били изготвени предварително, те се знаели точно кај кого идат и зашто го убиват. Десетки български организации се опитват да се борят срещу сръбското потисничество в Македония. Някои от тях дори избират въоръжената борба, подобно на старата ВМРО, но УДБА винаги успява да проникне в организациите и да ги разбие. А след това идват несправедливите процеси. Някои хора са разстреляни, други получават дълги присъди и влизат в затвора за години. Много от хората, които водят тези процеси, по-късно заемат важни позиции в ръководството на републиката. Пократителни са разказите на оцелелите за преживяването им в затворите. Там македонските мъченици са вкарвани, за да бъде пречупен духът им или да бъдат физически ликвидирани. Затворническата храна се свежда до комат хляб за цял ден и не повече от половин литър вода. Затворници са подложени на постоянни побоища от надзирателите. Често ги събуждат посред нощ, за да бъдат разпитвани или малтретирани. Денят преминава в тежък физически труд на тухларната. Нормата е 6000 тухли. Ако тя не бъде изпълнена, следва карцер, а на следващата сутрин ужасът продължава. Преспанското езеро е било сред любимите места за комунистическите лидери. Мнозина, включително Лазар Колишевски, са имали вили тук. Тези вили са построени чрез робския труд на затворниците от лагера в Отешево. Някои от резиденциите са построени само в рамките на 2 седмици. Има много, даже сега излизат списъци, има много пресъди срещу местни хора тук, които са били осъдени на смърт, разстреляни, дългогодишни затворски казни. По затворите са били, по лагери, мъчили се ги. Знаеме, че има, ползвали се ги като работна сила в едни екстремни условия. Ето, например, ние сме сега в Охрид. Този път между Охридското и Преспанското езеро, преко планината Галичица, е строен от точно тия хора, които са били по затворите, работили се в едни нечовечки условия, докато се го построили този път. Също така на Преспанското езеро се правили, тунела е там направен от тях, копали се го с голи ръце. Общо казано, бил е един жесток терор с цел да се щупи националната свест на хората тук, които са били.
Колкото ми е мене известно, там са направени и 2 хотели на брега на Преспанското езеро. Европа и Югославия се казваха, сега вече не съществуват. Също и те са правени от страна на затворниците, вамаровците, които са осъдени и които не са лежали едноставно само по затворите, тук се пращани така и експлоатирани до максимални граници. И вероятно много от тях се оставили и костите там, подложени на едни нечовешки условия. Трудът на затворниците бил толкова тежък, че някои от тях дори ослепявали. Сякаш съдбата на Самуиловите войници застигнала и техните наследници векове по-късно. Онези, които не издържали и умирали, били хвърлени на дъното на езерото. Днес в Отешево няма паметник, няма плоча и дори табела, която да напомня за ужасните неща, които са се случвали тук. Трудно е човек да си представи как изобщо е възможно да бъде издържан този ад. Коя сила те крепи, за да понасяш ежедневните изпитания и жестокости в продължение на години? Отговорът се изчерпва с една дума – Македония. Същата онази Македония, за която са умирали дедите им. За същата Македония те са готови да положат костите си, съзнавайки, че отдават живота си за идея, чиято значимост далеч надхвърля човешкото битие. Падналите в борбата не умират. Те продължават да живеят в памета на оцелелите и на следващите поколения, а докато споменът е жив, раздяла с Македония няма. Старият чинар е свидетел на вековната история на македонските българи. Покрай него народът ни е преживявал дните на величие и периодите на страдание. Чинарът пази спомен за дългите векове на византийско и турско робство, през които духът на народът ни не беше пречупен. Днес обаче, само няколко десетилетия след началото на сръбската окупация, народът ни преживява дни по-мрачни дори от тези на робството. Българите са подложени на гонения не само в Македония, но и в Словения. През 1984 година музикантът Агоп Степанян също става жертва на тайните служби. Степанян е български гражданин. Той е обвинен в тероризъм и шпионаж в полза на България, но обвиненията са несъстоятелни. По-късно Игор Омер запише книга за случая. Тя е базирана на документи, лично предоставени му от съпругата на Степанян, Цвета. I clearly saw that this was a made-up process. So this was the main reason to give the public the truth about this trial, which was then people go to jail. They were tortured a lot in the process of this trial and afterwards. So it is very interesting for me, and so the title is The Orwell's Year of Agop Stepanian. That because this process was in 1984. This is the Orwell year. So this is quite a big book and with a lot of archives, and it show for the time, for the future, for the new generation, what was this process like, and this was really very, very evil and evil process organized from the Communist Party, because a few years ago the Bulgarians tried one Yugoslav citizen, and this was the response to that trial in Bulgaria. По това време Цвета и Агоп Степанян имат 3 деца. До този момент Цвета е чувала само за една полиция, тази преследваща криминалните престъпници. Много скоро обаче ще й се наложи да се изправи очи в очи с тайната полиция. Jaz sem mislila, da obstaja v Sloveniji samo ena policija in to policija, če ti kriminalca kaj takega narediš,
Potem, ko sem pa padal v to grozno zgodbo, kjer se je pokazalo, da ni samo ta policija, ampak je še Udba in vojaški kos, kjer je bilo pa najhujše. Jaz dolg časa mi sploh niso povedali, kam so moža odpeljali. Vzeli so ga iz službe, bil je v službi in ga kar ni bilo. Nihče mi ni povedal, kam je zginil. In to se pravi od 12. aprila, ko so ga odpeljali, do maja, začetka maja, mi je šele ta vojaški tožilec rekel, ne pridem na vojaško sodišče v Ljubljano. In potem sem šel na vojaško sodišče v Ljubljano. Jaz sem hotel že vmes poklicati bolgarsko ambasado, sam so mi prinesli en listek papirja, da ne smem poklicati nobene ambasade, da Agop je napisal, da ne pokličem ambasade, da je vse v redu, ne se pomirim. Potem so pa mene zaprli, ker sem klicala sestro in sem rekla, viš kaj, sploh ne vem, ki je Agop. In sem rekla, imam ambasado poklicala, takrat so mi pa prišli zvečer iskat. Otroke, 3 majhne so pa pustili v stanovanju same in mene so odpeljali v zapor. In tam so od mene izseljevali, da je Agop rekel, da smo delali za bolgarsko tajno službo. Imeli so od njega napisan, da smo se slikali pred vojašnico na Bohinjski Beli in take stvari, kar sploh niso bile resnične. Jaz sem potem gledala sebe, da rešim, da grem k otrokom domov. In sem rekla, če Agop prav, mogoče je pa on živi. Sem rekla, nikoli nismo se pa slikali v glavnem. In potem iz vseh teh dokumentov se je potem videl, kako so jih tepali, ker potem so pa mene 15. maja, mislim, da so mi pustili, je rekel, Vukosov, ne pridem v Ljubljano na vojaško sodišče in me je tam peljal en vojak na Metelkovo, kjer je vojaški zapor. Jaz sem mislila, da je mož takrat na enih vojaških vajah, in me je peljal skozi tisto vojašnico. Ko smo prišli do tam ena stavba, so se pa začele železne vrata odpirati, je bil pa noter zapor. In mož je bil tak, da ga jaz nisem prepoznal, ves zabuh, krval, mislim, groza. In sem rekla, pokličem ambasado in so mene zagrabili, pa vas so me odpeljali. Od takrat naprej, ko pa potem jaz nisem videla 2 let, mi niso povedali, ki je mož, v katerih zaporih. Света се добира до архивни материали по случая на съпруга си едва през 2014 година. Тогава разбира, че неговият случай е част от цяла една операция, насочена срещу българите в Югославия. Операцията носи името Тенис и започва още през 70-те години. Много от пострадалите са българи от Македония. Leta 1979, ko so vse Bolgare, tu je veliko Bolgarov, takrat bilo tudi obsojenih. Tukaj so dokumenti, tudi v Makedoniji, in takrat so rekli, naj ta proces ne bo, mislim, v Makedoniji, ampak v Sloveniji, da naj se dogaja, zaradi tega, da ne bojo Bolgari mislili, da je to med Bolgarijo pa Makedonijo. In potem so pa iskali ljudi tukaj v Sloveniji in so dobili pač te glasbenike. Dani Gančev, ki je pri Hazardu igral tukaj, pa je Sašo Aleksandrov Lazarevič, pa je bil Milko Cočev. To so bili Bolgari, potem so bili pa še Slovenci zraven, vsi glasbeniki, s katerimi je mož igral, pa tudi drugi. Prvo obtožen je bil pač Aleksandr Aleksandrov. Potem sem pa jaz skozi pisala na vse na konce kraje in šele leta 2014 sem jaz šel v arhiv in sem na prvi strani v arhivu, ko sem odprla to akcijo Tenis. To se pravi, da se igrajo z ljudmi
Bolgari in Slovenci, Jugoslovani so se igrali z ljudmi, zato je akcija Tenis, ki se je že začela 79. leta, ko so že zapirali druge Bolgare pred temu. Potem so pa še iskali, ker so v Bolgariji zaprli Jugoslovani enega gospoda Koševskega, Mihaela, in zaradi tega gospoda, ki je bil v Bolgariji zaprt, so naredili protiakcijo in to so mogli v Sloveniji narediti, zaradi tega, da ne bi videli, da je Makedonija Bolgarija. In to sem jaz videla leta 2014. Въпреки че след като Словения придобива независимост, а Гоп Степанян е реабилитиран, Цвета твърди, че истината никога не е била призната напълно. Наред с мъките на родителите, страдат и децата на семейство Степанян. Ker mož je, na primer, dobil oprostilno sodbo 31.12.2002, moj mož je pomrl 19. januarja 2003. Ves bolan je prišel iz zapora, tako da ni mogel nič več delati. V tem času je meni sin tudi zbolel zaradi tega, ker so jih tako mučili, tudi otroke so vlekli po gozdu, ne vem, kaj vse so delali. Nam so razbili celo stanovanje, kjer smo živeli, voda nam je tekla dol. Mislim, grozne stvari, no. Mož je bil po 5 zaporih v Jugoslaviji, jaz 2 leti nisem vedela, kje je, sem ga iskala povsod. Po 2 letih so mi pustili januarja 86, da sem šel v Požarevec v zapor, to je bil skozi, bil v zaporu, v Samicah. In takrat, mislim, jaz ga nisem prepoznala. Sem rekla, si Tiago, rekel, ja, ves krval, zabuhal, gnojil se, grozno. In nihče mu ni pomagal. Mislim, to je bilo. In sem šla z vlakom, sva sestro šle nazaj, sva šle v Beograd, na ambasado takoj, sva nesli tisti, ki sem jaz imela eno obtožnico, sem nesla in sem povedala, je zaprt, da mu pomagajte. Nihče mu ni pomagal. Може би пълната истина за масовите убийства ще излезе наяве, когато архивите на бившата УДБА станат публични. Но тук има едно голямо препятствие. Голяма част от документите за репресиите на тайните служби се пазят в Белград. Страхът от влошаване на отношенията с Сърбия все още кара много хора на публични позиции да мълчат. Такъв е и случай с шефа на словенските архиви, който отказа да обсъди темата с агенция БНС. And of course, it was always a problem how to get to the archives in Serbia with help of some Serbian colleagues. And also we were quite surprised when we found out that, let's say, one of the obstacles were not Serbians, but some guy on Slovenian embassy in Belgrade. And also in Slovenian archives, there are 2 levels. One level is the destruction of archives. The second level is really the problem of historiography, of, let's say, these mainstream researchers. They are not working on this question. And so Igor Omerza is a self-made man who will get a monument for this research. And in principle, I would say that some surprises will are still possible, especially when let's say, all this also unusual behavior of Serbian authorities will change. With some international pressure, with some, let's say, some more efficient attitude of Slovenian authorities, I would say some things will come out. For example, there was quite a debate where the archives of military courts for Slovenian territory are. It was always a mythology that they were ruined during NATO attacks on Serbia. But now Serbian colleagues has shown us that the archive is there. We will see. Also a long-term story. Тук некои политици, по-слободоумни бих казал в Македонија, искат да се отворат архивите на УДБА
За сега нищо от това нема, но да бъдем оптимисти, нели? Както казва темпора мутантум, надявам се, че ще дойдат едни по-добри времена и ще можем да видим всичките тези злодела, които са направени от страна на УДБА и службите след Втората световна война. Наред с мита за братството между народите, живее илюзията, че икономиката на Югославия процъфтявала. Истината е, че системата е функционирала само благодарение на заемите от западни държави. Život je bio takav da se ekonomski dosta teško živjelo. Bili su veliki problemi ekonomske prirode, dakle kao što smo razgovarali o tome, postojali su tvrtke koje su firme, koje su dobre radile, međutim ukupno to jugoslavensko gospodarstvo bez pomoći zapadnih država u tom kontekstu činjenice da je Jugoslavija bila neka vrsta disidenta u komunističkom svijetu bi još prije bankrotirala ekonomski nego što je bankrotirala. Dakle, ona je krajem 70-ih i početkom 80-ih 20. stoljeća već bila u ogromnim ekonomskim problemima, odnosno nije bila u mogućnosti vraćati svoja kreditna zaduženja. Знаете, на крајот на режимот, тоа е, вие за да одржите перцепција на нешто што може да го наречете социализам, значи нешто што не е екстремен комунизам или не е екстремно комунистичко уредување, вас ви требаат финансии. Финансиите практично го овозможуваат животот каде што вие не размислувате или емитирањето на оно што се рекува самоуправување, така работничко самоуправување, дека работниците сами управуваат со фабриките, со предпријатията и слично, а де факто државата живее од заемите кои ги зема. Тие заеми на премино, значи некаде 80-тите години на распадот од Југославија се направи еден последен обид, нели? Со Анте Марковиќ, со владата на Анте Марковиќ се направи еден последен обид да се направи, малку да се олабави федерацијата, да биде тоа една конфедерација, некако ако може како некаква форма на полудемократско уредување да влезе во тогашната Европска економска заедница на Европската унија. Меѓутоа, знаете, политички СФРЈ беше неодржлива категорија затоа што во основа таа беше вештачка творба. И въпреки цялата пропаганда, митът за великият лидер не може да победи истината за масовият убиец. Josip Broz Tito je zločinec. En od diktatorjev tega sveta, ki sodi med prvih 10 največjih diktatorjev 20. stoletja. Po mojem prepričanju je seveda komunizem, sami veste, da je za časa svojega obstaja bil večji, pobil več ljudi, kot je to fašizem. Več ljudi je umrlo pod komunizmom kot pod fašizmom, to je nekakšno zgodovinsko dejstvo. Dejstvo je, da je Tito bil del tega komunističnega sistema in da če bi jih nekako razporejal po vrstnem redu, bi nekako jaz osebno odločil Tito, Stalin, Tito, Hitler. To bi bila neka moja ocena vse skupaj. Namreč število žrtev, ki jih je Tito povzročil glede na število naših občanov, je zelo velik procent. Zato je moja ocena takšna, kot sem je malo prej dal. In sem prepričan, bo tudi takšna ostala. Bolj, ko se bo odmikal čas, bolj, ko bojo ljudje manj obremenjeni za to zgodovino, bojo dejstva tako zapisana. Josip Broz Tito bio je državnik, a postoje državnik tako što je sa svojom komunističkom partijom, dakle, preuzeo jednu državu i u ondašnjim povijesnim okolnostima stvorio komunističku Jugoslaviju. Dakle, naravno da čovjek koji nije imao kao vođa jedne države nikakvog demokratskog legitimiteta i kao države u kojoj su brojni ljudi koji se nisu slagali sa režimom bili u biti proganjani zbog toga, naravno da ne može biti vrednovan pozitivnom, za mene pozitivnom povijesnom ocjenom. Tu je postao i problem tog želje hrvatskog naroda za mogućnošću što veće autonomije ili čak kretanja prema nekoj neovisnosti. Dakle, Titov režim je to
brutalno sprječavao, kao što je spriječio i mogućnost reforme slomom Hrvatskog proljeća, koje je slomljeno njegov narodom 1981. godine. Naravno, u svim tim okolnostima, ponovit ću, Josip Broz Tito kao komunistički diktator, što je on bio, dakle, čovjek bez ikakvog demokratskog legitimiteta, dakle, on nikad u životu nije izašao na izbore, ne može dobiti pozitivnu, za mene, povijesnu ocjenu. Ta zločin, ki se je zgodil pod Josipom Brozom Tito na področju bivše Jugoslavije, je bil ogromen, grozen, ki je imel dolgoročne posledice. Mi se tega ne bomo rešili še naslednjih 150 let. Umrli so tisti, ki so bili najbolj delovni, da rečem tudi najbolj intimni, plodni. Govorimo o fantih od 20 do 30, 35 let. Ne samo, da je umrlo 300 tisoč ljudi, koliko potomcev je možnih umrlo, ki nikoli niso nastali potomci, ker pač ni prišlo do normalnega življenja. Nemčija je izgubila samo 2-3% mladih ljudi. V celi drugi svetovni vojni. V Sloveniji govorimo o tej številki mnogo večji. In zato bojo posledice ogromne. Tako da danes mene niti ne čudi da mi še danes po 80 letih ne znamo pravilno oceniti, kako je komunizem in ta ideologija slaba za razvoj človeštva. Tako da je ovdje na Balkanu, sad govorimo o Jugoslaviji, stvar bila drugačija. Ovdje je kao da je bio centar nacizma, a ne u Nemačkoj i Austriji. Znači, ovdje je ta borba protiv nacizma u suštini bila izgovor za krvavi bratoubilački i ideološki rat koji se nastavio posle, da kažem, pobjede nad Nemcima. Eto, to je moje mišljenje zašto je ovdje toliko više represalije iz ta dva razloga. Jedan je osveta, drugi je karakter naših komunista koji su bili mnogo violentni i imali su svoje čak oružane snage, bili su učesnici u ratovima svi. Što isto bitno se kaže, što nije recimo slučaj za Češke, oni rata nisu videli, praktično. Ovi su došli direktno iz šuma. Mladi ljudi, imali su 18-20 godina. Kao recimo navijači, sad da im daš puške i da im daš vlast. To se desilo u jednoj zemlji. Znate u kojoj? U Kambodži. Mladi ljudi su dobili puške, uzeli vlast i zaveli red kakav su zaveli. Ostrašćeni ljudi. Ima jedna klasifikacija na, ako ne grešam, na 100 najgoljeni zlodeji v sveta, koji na dušata nosi najmnogo zlostorstva. Ili tamo se Stalin, Mao Tse-tung i mnogo drugi. I Tito je, ne znam točno na koje mesto, no je dosta visoko v ta klasacija, što to na negovata duša ležat mnogo žrtvi. Stava duma za desetki, ako ne i za stotici hiljadi. I problema je, че не се екзекутирани само тези, които са били войници, туку и цивилни хора, жени, деца също, които са бягали заедно с тях, odnosno тяхните семейства. Колкото и да бъде крита, истината винаги излиза наяве. Фактите са безмилостни. Югославия не беше утопия, а царство на терора. Тито не беше велик лидер, а масов убиец. Балканите станаха свидетели на злодейства, не по-малко ужасни от Холокоста. Тези ужаси не бива да бъдат забравени, за да не ги преживеем отново. От недрата на масовите гробове се надига вик за справедливост. И светът не бива да остава безчувствен пред този зов.